И тъй като, уважаеми зрители на TikTok, искахте много да чуете от една от песните на Милко Калайджиев, и тя е "Камъните падат". Поне много хора днес ми звъняха да качат тази песен и да видят дали изпълнението на вас евентуално ще ви хареса. Ако вие харесвате това, което правя, и вие по ваша преценка, очаквам на телефон 088 277 5042 за рождените частни партията, благотворителни каузи, да водя програми за сватби, за годежи. Готов съм да откликна. Ако вие решите, след моите изпълнения, можете, ако вие решите да ме поканите. И така, нека да чуем песента "Камъните падат" от репертуара на Милко Калайджиев. Специално за TikTok. Помниш ли, ленче, първата цилъчка, помниш ли, ленче, първата ни среща, помниш ли, ленче, на морето. Помниш ли, ленче, първата цилъчка, помниш ли, ленче, първата ни среща, помниш ли, ленче, на морето. Иска ми се, ленче, с тебе да живея, с тебе да живея и да ти пея. Иска ми се, ленче, с тебе да живея, с тебе да живея и да ти пея. Има ли песен, който да живее? И така, стоп. И така да чуем последно изпълнение от репертуара на Цветелина. Ще чуем песента "Ранена душа". Обаче, Силата на чули без концерт, така изписва. Арнен душа.